Топ 3 признака на дехидратация, които козметиката разпознава веднага. Първото – сухота и усещане за опъване. Въпреки че клиентите казват, че усещат кожата си суха, козметиката разпознава, че този тип опъване и сухота се дължат не на липса на липиди, а на липса на вода. Второ – финни, нежни бръчици на повърхността на кожата. Не онези, които се получават при усмивка, не дълбоките и остри гънки, а онези, които стоят като паежинка на повърхността на кожата. Те са сигнал, че в тъканта липсва влага. Трето – зачервяваща се, еритемна, чувствителна кожа. Това е сигнал, че в кожата липсва хидратация. Козметикът знае, че нивото на защита и антибактериалната защита на кожата зависят от нивото на хидратацията й. Здравословният път е ясен. Интензивен хидратиращ серум на Легенда за домашна употреба и програмата Hydra Pro на Легенда в козметичния салон, за да стане кожата сочна, свежа, млада и толерантна. Правилната диагностика и продуктите на Легенда дават гарантиран здравословен резултат. Работи по методите и по системата на Легенда и създавай здрава и красива кожа за своите клиенти.